Следващият въпрос е на наша слушателка от Франция. Тя ни пише следното: здравейте, предизвикателството е наистина голямо и искам да споделя именно това чувство, за което говори пастор Веселин Дончев. Възмущението ми е голямо от всичко, което виждат очите ми, и въпреки че съм живяла в това преди време и съм била част от всичко това, като музика, светска мода, учила съм това 4 години в университет за рекламен дизайнер. Да лъжа всеки и колкото повече успееш да излъжиш, ще спечелиш повече пари, дори ще се издигнеш в кариерата. Вярвайте ми, започнах да виждам много неща, за които съм била сляпа преди това. Но това ми възмущение е ръководено от негативни чувства, които понякога рефлектират върху семейството ми. Започнах да се чудя, не се ли превръщам в деспотичен родител, който ограничава детето си от телевизия, музика, и вярвайте ми, дори искам да ни учи в светско училище, което посещава. Просто искам да избягам от този свят. Ето дотам стигам понякога. Но къде? Освен в новата земя. Но докато дойде тя, ще издържим ли до край? Моля пастора да даде съвет. Как да се устоява на именно това предизвикателство да се живее в този грешен свят? Благодаря. Четене на Библията. На първо място. Много важно. Уважаема госпожо, сестро в Господа, направете така, че в живота ви всеки ден да присъства Божието Слово поне 2 пъти. Поне 2 пъти вие направете всичко възможно да имате домашно богослужение. Поставете си го като една цел във времето. Не го изисквайте от дома си сега днес. Но четене на Библията на първо място. На второ място, време за молитва. Ако вие осъзнавате толкова много от нещата около себе си, отделете си време, в което да разговаряте с Бога по тези въпроси. На трето място, разговаряйте с вашите деца по тези въпроси много. Опитвайте се да видите и да им помогнете те да видят тези неща, които вие виждате. Откровено казано, не съм сигурен дали светското училище е толкова по-лошо от религиозните училища днес, защото покварата е навсякъде. Повярвайте ми, ако в светското училище никой няма да им направи забележка за цигарите, за тревата, за марихуаната и за наркотиците и алкохола, а в религиозното ще го направят. Ако в светското училище никой не им прави въпрос за предбрачния секс, в светското училище може да им подхвърлят нещо. В религиозното, извинявам се. Може да им подхвърлят нещо по отношение на предбрачния секс. Но трябва да ви кажа, че вероятността днес, сега, 21 век, да запазите своето свободомислие е много по-голяма, ако вашите деца се развиват в Западна Европа в светско училище, отколкото в религиозно. Много по-голяма. Причината. Имаме още два въпроса. Да, библейският принцип, който Исус Христос завеща на нашия свят. Значи, първо ще забележите, че когато четете Евангелието, ще видите, че фарисеите са очудени откъде той знае толкова много, като не е ходил на училище. Това е първият много фрапиращ факт в Евангелието относно интелектуалната мощ и духовната мощ на Исус Христос. Той е изучавал Библията при коленете на своята майка. Второ, книгата Деяния на апостолите ни разкрива безкнижовността и неучеността на апостолите, които проповядват вечното Евангелие и печелят в името на Бога своите брати и сестри за вечността. Трето, ако днес искате да опазите своята лична духовна свобода, най-доброто, което може да направите, е да отидете при Исус. Дойдете при мене, каза Исус, Матей 11 глава. Вземете моето иго и научете се от мене. Това е най-доброто, което може да направите. Относно светското училище, направете така, че децата ви да се занимават с материи, да изучават предмети, които са по-близко свързани с хуманността, отколкото с професии, които са материално ориентирани. По-добре да учат някакъв вид изкуство,
по-добре да учат нещо, което ще ги върне близо до земята и до онова първичното, по-близко до райската природа и Адам и Ева. Археология, история, агрономия, ако щете. Много по-добре, отколкото адвокат или първист някакъв, защото там нещата са в система, в която, ако искаш да успееш, трябва да по един или друг начин да си продадеш душата. Имам предвид да отстъпиш от принципите си на човешко същество.